Развий бизнеса си с MyPost търговска сметка. Използвай всички функции, от които се нуждаеш, за да управляваш бизнеса си от едно място. С MyPost сметката получаваш цялостно платежно решение с много предимства. Средствата постъпват в сметката ти за секунди, дори в почивните и празнични дни. А кое е най-хубавото? Няма такси за поддръжка на сметката. Управлявай парите си с безплатна бизнес карта, свързана към сметката ти. Възползвай се от множество инструменти за онлайн плащания, за да продаваш от разстояние. Наслади се на удобството да управляваш бизнеса си само от една платформа. Следи продажбите си в реално време. Поръчай брандирани гифт карти или зареди предплатени мобилни услуги. Управлявай физическите си магазини и създай онлайн магазин с няколко клика. Генерирай и споделяй платежни линкове с клиентите си. Проследявай входящи и изходящи плащания и статуса на свързаните си карти. Наблюдавай всички POS-терминали, свързани към профила ти. И направи справка за тарифата си или валутните курсове по всяко време. Покажи пълния потенциал на бизнеса си и постигай нови успехи всеки ден с MyPost търговска сметка.